Здрасти, хора! Шурчек ме предизвикаха да отговоря на малко по-предизвикателни въпроси и аз искам да го направим заедно с вас, за това ще очаквам вашите коментари долу. Къде не бихте правили секс? Лифт кабина, самолет, пробна на магазин? Бих казала пробна на магазин. Все пак хората около нас да ни слушат... Не. Как го предпочитате? На тъмно или на светло? Винаги сте искали да правите секс на плажа, туалетната на заведение или в колата? Кое е по-лошо? Скъсани чорапи, лош дъх или да споменат името на бившата? Скъсани чорапи всеки си има. Спрете да споменават името на бившата или бившия. Шш! Коя част на тялото смятате за най-секси? Дупе, устни, ръце? Перфектното секс изпълнение за вас е бавно и чувствено, грубо и бързо. Дълго и с предварителна игра. Както знаете, аз обичам да правя анбоксинг на играчки. Затова ще ви кажа... Let's play a game. Къде е по-вероятно да срещнете нов партньор? В Tinder, в бара или на работа? Аз предпочитам човека до мен да е със същите хобита като моите. Затова ще кажа на работа.